разкажа за нашата практика и за това, което успяхме да постигнем за все още малкия си опит около 3 години, в които сме на пазара, в областта на аутсорсинга и автоматизацията на касовите операции. Всъщност, какво представлява дружество за касови услуги? Съвсем накратко, това е едно специализирано дружество, което предлага услуги, свързани с броенето, обработката, подготовката за тегляне на български и чуждестранни банкноти и монети. Идеята да бъде създадено дружеството всъщност възникна вследствие на няколко потребности и на някои особености, наложени на пазара. На първо място се оказа, че всяка една от банките, когато направи анализ на това колко изтрува да обработва парите, се оказа, че това е една много скъпа дейност. Обработката всъщност на парите изисква много сериозни инвестиции в скъпи високотехнологични машини, изисква едни инвестиции в непрекъсната квалификация и преквалификация на персонала. Успоредно с тези високи разходи се оказа, че ние сме поставени пред дилемата, по-скоро бъдещето е такова, че ние ще станем част от страните, прилагащи единната европейска валута. Това означава, че към всички банки в страната ще има завишени изисквания и критерии по повод обработката на парите и най-вече следене на автентичността на банкнотите в обращение. И се оказа, че всъщност банките са изправени пред, от една страна, потребността да намалят своите разходи за обработка на парите, а от друга страна да увеличат качеството. Това естествено доведе до идеята, че този проблем може да бъде решен чрез създаването на едно специализирано дружество, което да обработва много по-големи обеми, много по-големи обороти, то да е специализирано само в това, обработка на пари, броене на пари. И така 2007 година Българска народна банка, първоначално заедно с трите големи банки, Unicredit, Булбанк, банка ДСК и ОБ, по-нататък 2008 към тях се присъедини и Райфайзен, всъщност създадоха нашето дружество. Дружеството е създадено, както накратко ви казах, с предметна дейност, свързан с обработка, съхранение и предаване на различни наличности от български банкноти и монети. Освен това, дружеството предлага и услуги, свързани с цялостния мониторинг на АТМ касети, както и естествено всички други услуги, свързани с касовата дейност, с обработката на парите и подпомагащи естествено банките да аутсорснат тази дейност към един външен доставчик. Дружеството има 5 териториални поделения в големите градове на страната, София, Пловдив, Варна, Бургас и Плевен. И естествено мисията, която е поставена пред него, е това то да допринесе за снижаване на разходите на банките в областта на броенето на парите, в касовата дейност, като успоредно с това повиши чистотата на парите в обращение и естествено следи за автентичността на банкнотите и монетите и за тяхното добро качество. Заработи дружеството и естествено, като всяка една компания, то започна да минава през различни етапи, целейки достигане на основните задачи, които бяха поставени при неговото изискване. Първоначално дружеството имаше за задача да, така да се каже, да стане познато на банките, банките да започнат да използват неговите услуги и безпроблемно да преминат от обслужване в Българска народна банка, където те бяха свикнали, че ще бъдат обслужвани, към един нов търговски субект. Именно поради тази причина, когато заработихме април 2008 година, ние започнахме да работиме с една номенклатура на услугите, която беше много близка до номенклатурата, позната на банките и ползвана от тях при работата им с БНБ. Тоест, предлагахме броене на пари, оформени в стандартни опаковки. Тъй като публиката тук не е касова, ще си позволя на отклонение, това означава, че ние предлагахме услуги и обработвахме пари, които бяха опаковани по 10 000 броя от един купюр в едни големи опаковки, други наречени ценни прати.
Можете да си представите, че това все пак са големи стандарти. Това да се оформят едни такива стандарти на упаковки от 10 000 броя затрудняваше, така да се каже, е една работа, която изисква доста пари, защото колкото и да е голяма една банка, тя трудно един нейн клон в малък град може да оформи такава упаковка. Тоест банките продължаваха все още да имат разходи, които се дублират за това да обработват парите си. Веднъж ги обработваха техните касиери, когато ги взимаха от клиентите, и втори път трябваше, да речем, главна каса да ги оформи в едни такива стандартни упаковки. Естествено, още с основаването ни беше оставена една вратичка и ние можехме да обработваме и смесени ценни пратки, което означава, че банките можеха да ни предоставят за обработка директно и клиентско и касо. Постепенно се оказа, че трябва да мислим как да намаляваме разходите. И започнахме да се приближаваме до клиента. Оказа се, че първата много дори малка крачка, която обаче доведе до невероятно намаляване на разходите за банките, беше намаляването на стандарта. Намаляването на стандарта позволи на много по-малки банкови клонове да оформят парите и така всъщност се елиминираха разходите от работни заплати на свързани с второто броя, с окрупняването на парите. Представете си едно намаляване на половина на разходите. От тази мъничка стъпка, че ние намалихме стандарта на 5000 броя, се получи и още един положителен ефект за банките. Всъщност оказа се, че за много по-кратко време те могат да съберат тези 5000 броя. Ако преди за 10 000 броя трябваше да се чака, да речем, 3 или 4 дни, и с тези пари банката, това бяха ни замразени пари в касите на нейните клонове, то сега с 5000 броя се оказа, че за около ден, да речем, един средно голям клон може да ги събере. Веднага те да дойдат при нас, да постъпят по сметката и в БНБ и банката да ги ползва тези пари. Всъщност махнахме и диференцирането на услугите. Ние в началото искахме тези пари да са сортирани, не сортирани. Оказа се, че това е нещо, което изисква също много разходи. И приближавайки се към крайния клиент, ние всъщност стигнахме до това, че в края на миналата година вече се дистанцирахме от този стандарт и вече предлагаме на банките наистина една ефективна услуга, свързана с това, че ние обработваме буквално директно пари, които идват от техните касиери. Ние вече обработваме пари, оформени на пачки. А пачка може да оформи всеки един касиер. Развивайки се в тази насока, се оказа, че най-ефективно за банките, ако пък въобще се елиминира при тях, така да се каже, обработката на клиентски пари. Именно вървиме в тази насока и вървиме в това, че все повече банки, клиенти, с които ние работиме, директно ни предоставят оборотите на големи техни корпоративни клиенти, вериги магазини, вериги бензиностанции, ритейлери, те директно идват при нас. Тоест специализираме се в това, обработката на парите да е една и тя да е само при нас, като успоредно с това естествено, банката получава информация, получава заверка на своите сметки, т.е. може да ползва тези пари за себе си, а може да предложи услугата на клиентите си да завери тяхната сметка. Естествено, как стигнахме до това да можем да предложим едва за 3 години тази оптимизация, да доведем до това невероятно снижаване на разходите на банките по обработка на касовите им наличности. Като всяко едно търговско дружество, това какво означава? Означава, че за да предложим по-ниски разходи на банките, ние все пак трябва да работим на печалба, значи ние трябва да намалим по някакъв начин нашите разходи. Успяхме да постигнем това намаляване на разходите си благодарение на няколко неща. На първо място, благодарение на това, че ние осъзнаваме колко важни са високотехнологичните машини, които използваме. Ние подменихме целия си парк, използваме последен клас машини, които се използват и в Европа. И сами разбирате, благодарение на тях успяваме с много по-малко персонал, който естествено е високо квалифициран, да обработваме всички постъпващи при нас обеми. Не е тайна и ще си позволя да кажа, че ежемесечно ние обработваме над 1 милиард лева в нашето териториално поделение. Естествено, много ни помогнаха и инвестициите в софтуер. Ние осъзнаваме, че това е нещо, което облегчава работата ни,
Осъзнаваме, че софтуера, който е разработен специално за нас, разработен е да задоволява нашите потребности, да минимизира работата на нашите хора и естествено грешките, ни позволява много голяма икономия. Нашия софтуер спечели награда миналата година. Той е наистина уникален, разработен от нашите партньори от Interconsult България. И естествено не е маловажно да кажем, че ние непрекъснато правиме инвестиции в това да квалифицираме нашия персонал. Стремиме се да се възползваме максимално от възможностите, които ни предоставят новите технологии и да се приближим до края на клиент. Последната разработка, която прави нашето дружество, е свързана с идеята да бъде затворен цикълът и всъщност да се постигне това, което е постигнато в Норвегия от колегите от НУКАС, това, което знаем от колегите от ISB, а именно клиентът да знае къде се намират неговите пари. Идеята е свързана с това, че клиентът в момента правим една такава разработка, всъщност и се стремим да стигнем до това. Клиентът благодарение на едно уеб-базирано приложение, подобно на електронното банкиране, което всяка една банка използва, клиентът да си попълва вносна бележка и да речем магазин А, който се намира в София на голяма търговска верига, знае, че трябва да освободи определени пари. В момента, в който дава парите на инкасатора, вместо да попълва вносната бележка, която е добре позната на всички и се пише на ръка, той попълва в това уеб-базирано приложение. Тази информация идва в нашата информационна система и ние чакаме парите. Парите идват при нас от СИД компанията. Ние правим една, така да се каже, едно потвърждение. Маркира се, че тези пари са дошли. Вследствие на това ни действие и това потвърждение тръгва информация към банката, че клиентските пари от обекта на този корпоративен клиент са дошли. Естествено, банката прави заверка на клиентската сметка. Успоредно с това, ако е в работното време на БНБ, парите по обявена стойност са внесени в сетълмент сметката и клиентът знае, че съответно парите къде се намират, заверена е неговата сметка. А ние какво правим нататък? Ние слагаме парите за обработка до един ден на нашите машини, машините ги обработват и елиминираме доста крачки от обработката на парите в банковите клонове. Защото в банковия клон един касиер седи, обработва парите на ръка, след това трябва да ги въведе в някаква система, бърза система, която да му каже каква е ситуацията, еднакви ли са парите или има някаква разлика. При нас парите се обработват на тези високотехнологични машини, автоматично тези машини подават информация към информационната ни система и се знае дали има разлика или не. Минимизира се човешката грешка, минимизира се възможността от, така да се каже, сведена или минимум, възможността от това да се сгреши при превъвеждане на информацията или някъде по пътя някой да е допуснал някаква грешка, защото машината не греши, когато брои, а другата машина съответно не стои човек, а една система, която прави контрола. Всъщност, това са част от нашите решения, които допринасят за минимизиране на разходите на банките. Другото, което ни помага да сме актуални на базара, е това, че предлагаме много широк кръг от услуги, предлагаме един затворен цикъл. Ние обработваме не само български банкноти и монети, но обработваме и чуждестранни естествено банкноти и монети, обработваме 11 чуждестранни валути, предлагаме доста услуги в областта на мониторинга на АТМ-и. Освен това, бихме могли да предложим на банките минимизиране на разходите в областта на транспорта, защото в момента всяка банка ползва отделна СИД компания и така често в един град има офиси на две банки, но към тях се оказва, че едновременно вървят две СИД компания, банките се тарифират всяка съответно за курса, докато ние благодарение на това, че работим с 16 банки ежемесечно, можем да предложим оптимизиране на тези маршрути. Естествено, ние предлагаме и едни по-интересни услуги за банките. Предлагаме едно по-голямо, по-гъвкаво работно време. До сега банките работят основно в
работното време на БНБ, което е доста ограничено от 8.30 до 16 часа. Ние работим от 7 до 22 часа всеки ден от годината и можем да предложим и част от банките ползват именно тези услуги. Не внасят всичките си пари в БНБ, част от парите им се обработват при нас като собствени средства и те могат да ги използват в нашето работно време, което е много удобно, тъй като самите вие знаете, че все повече от вашите офиси или изнесени работни места трябва да работят с работното време на ваши големи корпоративни клиенти. Предлагаме и услуги на банките, свързани с цялостния мониторинг на АТМ устройствата, като основната цел е там да бъдат банките освободени от големите си ангажименти, които в момента имат свързани с това да следят какви са наличностите, кога е необходимо да бъдат зареждани устройствата, да подават заявки. Всичко това можем и правилно благодарение на добре разработеният софтуер, който използваме. И благодарение на всички тези наши практики за тези 3 години, на които сме на пазара, имаме сключени договори с 25 от банките в страната, като абсолютно интензивно, ежедневно работиме с 16 от тях и то с големите банки. И същевременно банките ни се доверяват, стигаме все повече до крайния клиент и всъщност дружеството вече обработва ценни пратки на над 100 касови клиента на търговските банки, като това са големите вериги магазини, Метро, Карфур, Калфанд, големите вериги бензиностанции. Това всъщност е и нашият опит, това е нашата практика, която показва, че успешният аутсорс на касовата дейност е нещо постижимо в нашата страна, не е иллюзорно и всъщност все повече банки вече вървят към него. Благодаря ви.